Предсрочни избори, това трябва да следва след резултатите на ГЕРБ в национален и местен план, обявиха днес от изборния щаб на партията в Стара Загора. Корпоративния вод, органите на полицията, финансовия ресурс, хвърлен за контролирания вод, натиска от страна на БСП в изборния ден, не сработиха. Изборният процес е бил проследен от страна на правоохранителните органи с една много дебела превръзка на очите. Доказателство за това е, че младежи и симпатизанти на ГЕРБ са описали 11 микробуса и 5 автомобила, с които на 25 май в квартал Лозенец в Стара Загора са извозвани избиратели към секциите. Сигналите до полицията са останали без последици, каза Мануил Манев. Като член на комисията по сигурност и обществен ред на Общинския съвет, като човека, който отговарям за тези неща в партия ГЕРБ, да инициираме среща с ръководството на МВР Стара Загора, за да си дадем ясни отговори. Ние ще зададем въпроси и надяваме се да се получи крайният отговор. Ще има ли в крайна сметка полиция, която се грижи за сигурността, безопасността на хората, за тяхните имоти, за тяхните вещи, за тяхното безпокойствие, или ще имаме партиен орган или партия, някаква нова такава формирование, което ще се меси в избори? От четирите секции в ромския квартал Лозенец в две убедително печели Коалиция за България, а в другите две Движението за права и свободи, следвани по брой гласове от България без цензура. Какви съотношения имаме в момента в ромските секции? 133-та. Коалиция за България има 152 гласа. ГЕРБ 51. 134-та. ГЕРБ има 11, а ДПС 299 гласа. 135-та. ГЕРБ има 3 гласа. 277 гласа за ДПС. По думите на Мануил Манев, схемата за купуване на гласове се е променила и с това в махалата вече се занимава само един човек.